Добро утро! Днес на посещение е външният министър на Великобритания Дейвид Камерън, който е и бивш премиер на Великобритания, човек с огромен опит, с огромен поглед в дълбочина на политическите процеси и на световната сцена, и в Европа, и на Балканския полуостров в частност. Така че обмяната на мнения, на идеи, как да се справим с предизвикателствата заедно, е изключително полезна за нас като екип и би могла да има и дългосрочни последици по отношение на някои от идеите, които обменихме. В центъра на дискусията бяха темите, които са от общ интерес. Това е ролята на войната в Украйна и помощта, която трябва да осигурим всички. Споделяме мнението, че украинските войски всъщност се бият за бъдещето на Европа на този фронт. Това не е национален въпрос. Това е въпрос, който ще предопредели историческите събития в Европа и на световната сцена през следващите години и може би десетилетия. Затова е наше общо дело да помогнем на Украйна, така че да не позволим Русия да спечели тази война, защото това може да има изключително негативни последици. Друга тема, която обсъдихме в дълбочина, е темата за миграцията. Проблем от най-високо ниво за Европа. Знаете, че потърпевши сме и ние не толкова от гледна точка на количеството мигранти, които имаме в България, колкото в това, че в известен смисъл се оказахме жертва на проблемите, които срещат част от големите европейски държави. Това, в което сме обединени, е, че решението на тези проблеми с миграцията може да бъде намерено само с общо европейски усилия, като в европейския контекст, тук разбира се, включвам и Великобритания, като държава, която има огромно значение, както по отношение на борбата с миграцията, така и по отношение на опита, който е натрупала, защото тя има специфични проблеми. Обсъдихме и няколко други теми, които са от общоевропейско значение, но аз ще спра до тук, за да дам думата на нашия гост първо, да представи неговата гледна точка на проблемите и решенията, които обсъждахме заедно. Well, thank you very much, Prime Minister. Thank you for that welcome. It's great to be in Bulgaria. I'd say it's great to be back in Bulgaria. I'm very proud that I visited as Prime Minister, and it's great to be back here as Foreign Secretary. Bulgaria is an important partner for Britain, important partner economically, important partner in Europe, and crucially an important NATO ally. And congratulations on your forthcoming 20th anniversary. Поздравления за предстоящата 20-та годишнина от членството на България в НАТО. Тази сутрин проведохме прекрасни разговори. Първо, по отношение на твърдата подкрепа за Украина, която се бори с агресията на Путин. Незаконната такава, нищо не е по-важно от гледна точка на европейската сигурност, но и от гледна точка на световната сигурност. Путин and Bulgaria is playing a hugely important part in showing the absolute solidarity of countries across Europe, including the United Kingdom, показва своята солидарност, както и Обединеното кралство, както и много други държави в подкрепа на борбата с тази агресия. Ние сме изготвили свой пакет от мерки, Европейския съюз има свой пакет от мерки и призовавам Американския конгрес, който днес ще гласува пакет от мерки. Това е изключително важно за американската сигурност, защото целият свят гледа какво ще стане днес в Конгреса. Имаме икономическите, имаме военните и дипломатически възможности. Знаем, че сме прави в битката срещу тази незаконна агресия. Така че единственото, което е необходимо сега, е политическа воля от страна на държавите, които подкрепят Украина. Те са повече, 25 спрямо една. Така че трябва тази подкрепа
подкрепа да добие своето икономическо изражение. Така че всички ние трябва да го направим. Значи в България ние имаме един много силен съюзник. Също така имаме много важни разговори по отношение на миграцията, както и вие самия казахте. В цяла Европа има сериозни проблеми от видимата незаконна миграция. Виждаме как хората прекосяват, мигрантите прекосяват Ла-Манша с малки лодки. И напоследък това е абсолютно видимо. И за това ние получаваме подкрепа от нашите приятели и колеги в България да се спре вноса на лодките и на двигателите за лодките. Така че продължаваме да работим по нашето партньорство, за да се противопоставим на организираните престъпни банди. Те извършват тази грозна търговия с хора. И искам да похваля България за нейните икономически резултати, за икономическия растеж и ще се радвам, ако британски фирми също участват в тези процеси. А също така, поздравления за това, че диверсифицирате своите енергийни доставки и се отказвате от руският нефт и газ. Ние в Обединеното кралство чрез BP, чрез атомното гориво, чрез възобновяемата енергия също даваме своя принос, защото ние имаме много офшорни генератори и смятаме, че в целия свят това е важно. Важно е и да се борим с дезинформацията, която идва от Русия. Тя засяга всички държави, но особено тук, където е предната линия, така да се каже, на руската дезинформация, насочена към олигарсите, към медийни и енергийни дружества, се използват теми като миграцията, например, за да се настройват гласоподавателите против. Така че ние трябва да подчертаваме положителното, което България постига и така да се борим с дезинформацията навсякъде. Освен това, говорихме за коалицията. Аз самият съм бил в коалиция в правителство в продължение на 5 години и се радвам да видя добрите резултати от това правителство и в България. Тази сутрин просто искам още веднъж да потвърдим прекрасното партньорство, което съществува в икономиката, в връзките между хората, в енергетиката. Искаме от наша страна да продължим по същия начин. Благодарим за топлото гостоприемство. Благодаря, Ваше превъзходителство. А сега работа, госпожа Габриел. Заповядайте, госпожа Габриел. Благодаря. Добър ден на всички, уважаеми господин министър-председател, лорд Камерън. Първо бих искала да ви поздравя с добре дошъл. Добре дошъл на моя колега, държавния секретар на Обединеното кралство по външните работи, британската общност и развитието, лорд Дейвид Камерън. Удоволствие е да ви посрещнем днес тук в България, по-малко от месец след последната ни среща на Световния икономически форум в Давос. Аз искам да благодаря. Да благодаря за открития, сърдечен и конструктивен разговор. Срещата ни бе една много добра възможност за това заедно да укрепим стратегическото ни сътрудничество и то в ключови сфери, които са с добавена стойност за гражданите и на двете страни. Аз също бих искала да откроя факта, че България и Обединеното кралство са стратегически партньори и съюзници в НАТО. Като такива ние споделяме общи ценности и заедно търсим решения на регионални и глобални предизвикателства. Затова и днес основни теми в разговора ни бяха теми от нашия двустранен, но и евроатлантически дневен ред. Сред тях аз също бих искала да откроя няколко акцента. На първо място продължава съвместната ни подкрепа за Украйна. Тя е финансова, тя е военна, хуманитарна, дипломатическа и политическа. Тази подкрепа ще продължи толкова, колкото е необходимо. Днес, повече от всякога, и това обсъдихме с лорд Камерън, е важно да осигурим устойчивост и предвидимост на подкрепата за Украйна. Затова и аз бих се присъединила към неговия призив и Конгреса в Съединените щати, и Великобритания, и България, ясно да продължим да излъчваме сигнал за подкрепата ни за Украйна. Говорейки си за нашето важно стратегическо партньорство и съюзници в НАТО, бих искала да откроя колко важна за нас е регионалната стабилност. Особен фокус – Черно море. Радвам се, че имаме изключително
активно и добро сътрудничество, за да бъде гарантирана сигурността на Черно море. Черно море е от стратегическа важност и за НАТО, и за България, и за Обединеното кралство. Също така бих искала да откроя темата хибридни заплахи и борба с дезинформацията. Днес повече от всякога ние трябва да продължим да работим заедно срещу феномен, който се развива всеки ден, който бива използван за да разделя общество, за да разделя партньори. Ние имаме изключително добро сътрудничество в двустранен план, благодарни сме за него и продължаваме да работим заедно, за да изграждаме капацитет и отговаряме на предизвикателството борба с дезинформацията. Не бих подминала темата за миграцията и борбата с нелегалната миграция и трафика на хора. Ние имаме добри примери на сътрудничество. Тези примери водят до ефективно взаимодействие в двустранен план между България и Обединеното кралство и ние високо ценим сътрудничеството ни чрез вече реализирани полицейски операции, съвместни екипи за разследване в сферата на борбата с нелегалната миграция, организираната престъпност, киберпрестъпленията или трафика на хора. По тази тема е изключително важно да останем обединени и заедно с темата борба с дезинформацията да адресираме всяка една от създадените ситуации. Бих искала тук също да благодаря от името на България за подкрепата на Обединеното кралство, за членството на страната ни в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Това е основен външнополитически приоритет на България, по който активно работим. Също така откроявам колко важно е икономическото сътрудничество. Ние имаме много добри примери, но ние бихме искали да продължаваме да откриваме потенциала и за инвестиции, и за икономическо сътрудничество, и за туризъм. Радвам се, че все повече и повече си говорим за сътрудничество в областта на високите технологии, изкуствения интелект. Това са теми, които излъчват много силно послание към поколението иноватори и в двете страни. Също така бих откроила научните изследвания, иновациите, образованието и отново да приветствам Обединеното кралство, че е част от програмата Хоризонт Европа, най-мащабната в света за наука и иновации. Асоциирането на Обединеното кралство дава възможност на научните общности в двете страни да продължат дългогодишна традиция на съвместна дейност и на общи проекти. Искрена благодарност още веднъж за това, че подписаната декларация за стратегическо партньорство от миналата година я изпълваме с решения, които носят истински добавена стойност за гражданите, за икономика ни и за сигурността на Европа. Благодаря от сърце. Благодаря и аз. Имате думата, ще се ограничим до три въпроса, тъй като и лорд Камерън трябва да продължи с програмата си и ние имаме заседание на Министерския съвет след по-малко 10 минути. Заповядайте. Госпожо вицепремиер, министър Камерън, бих искала да ви попитам, след като толкова задълбочено сте коментирали темата с войната в Украина, по какъв начин България може да засили своята военна подкрепа към Украина? И ако позволите въпрос на английски към господин Камерън. Мистер Камерън, how crucial is the military support from Bulgaria to Ukraine? Колко важна е военната подкрепа на България за Украина според вас, защото ние сме стратегически партньор в НАТО и съюзник, но как повече да подкрепим украинската terrible news from the front line, the counter attack from Ukrainian military is not so successful as we think. Офанзивата на Украина не е така успешна, както се предвиждаше. Thank you very much for your question. First of all, благодаря ви много за въпроса. Позволете най-напред да отговоря на това, че България вече предостави три пакета с изключително важна помощ за Украина. Така че ще видим какво още може да се направи. Обединеното кралство също има своя пакет от 2,5 милиарда лири стерлинги и най-важното, освен пакета, е посланието, че днес Американският конгрес ще гласува евентуално за пакет помощ от страна на Съединените щати. И трябва да сме наясно, че всичко
това ще има огромно влияние. Украина си върна почти половината от територията, която Русия завзе, около 20% от флота в Черно море. Икономиката вече може да се възползва от възможностите за износ и заслужава нашата подкрепа. Украина заслужава нашата подкрепа, защото тя се бие не само срещу руския агресор, но и от името на целия свят. И исторически урок от всичко това е, че ако се разреши на Путин да превземе друга държава, той няма да се спре до там, той ще иска още. И затова моето съобщение, моето послание към Америка е, ако искате, ако не искате да бъдете световния полицай и да помогнете, помислете си, че американската помощ е на стойност 10% от военния капацитет, 50% от предвоенния капацитет на Украина унищожен. И то без нито един човешки живот от Америка и от НАТО да е бил изгубен. Така че ако искаме да продължим да се борим за свобода, да трябва да подкрепим държавата, която защитава своите граници, да си дадем сметка, че през 1991 година Украина гласува за своята независимост, включително и Донбас. И Русия, и включително Владимир Путин, са ангажирани с една незаконна инвазия, с една война, която не може да бъде спечелена и трябва да направим необходимото за една по-силна и по-сигурна Европа. Така че нека да кажем, че българските колеги знаят, че може да се прави повече, може да се помага повече, защото всички ние печелим от това. И не само предоставяме оръжие на Украина, но целият този процес ни помага да модернизираме своята собствена отбрана и да бъдем по-конкурентно способни в бъдеще и да създадем една по-силна организация, силен НАТО. Виждаме, че Швеция, Финландия се присъединиха към НАТО и всички членове на НАТО трябва да имат въоръжение и възможности, които са сравними. Това помага на организацията. Не подценява великосръбските проекти на Балканите и не осъзнава ли опасността от нова дестабилизация на Балканите? Имам предвид случващото се в Косово, в Черна гора, в Босна, опитите за дестабилизация на Македония. Какъв е въпросът точно? Дали Западът отново не подценява великосръбските проекти на Балканите? Аз не мисля, че това е подходящ въпрос в този контекст. Не мисля, просто че някой от нас подценява. Да. Следим изключително внимателно и ние винаги сме казвали точно заради това, че ние сме за европейската интеграция на Западните Балкани, но въз основа на принципа за собствени заслуги. И знаете, че когато говорим за европейската интеграция, има фундаментални принципи, които трябва да бъдат спазвани. Аз мисля, че тук България ще остане вярна на ролята си да е член на Европейския съюз, който подхожда изключително внимателно, защото тук има много ясни теми за нас, каквито са защитата на българските общности в този район и начина, по който се формира политиката в европейски план.